мъжете? Понеже все още наистина българските мъже, аз ги виждам, че и по-трудно така превключват на латиноамериканска вълна, по-трудно се включват в купона, може и повече се срамуват. Аз мисля, че те имат потенциални възможности да се научат да танцуват добре латиноамериканска музика. Какъв е твой съвет към българските мъже? Ами наистина имаме нужда от мъже. Не аз лично. Не аз лично, обаче примерно, защото има толкова много момичета, които са сами, примерно, и аз сам не мога сам. Идвайте мъже на помощ при комента. Да. Не, наистина имаме нужда от мъже. И в школата, и тук, примерно, защото има много момичета, които се танцуват сами, които търсят, примерно, някой да танцува с него. Обаче, не знам, нещо... Не може поне да имат партньор. Да. Затова аз мога да им кажа, че не е толкова трудно. Вече нашите, примерно мъжете, които са в школа, от 2-3 месеца могат да водят, могат да танцуват добре, много добре мога да кажа даже. И за това да не се притесняват и примерно могат да идват с гаджета им, могат да идват или сами, защото има свободни момичета. И така, обаче въобще да не се притеснява, защото не е нещо трудно. Не е като да отидеш на зъболекар, нали? Не, въобще. Добре, Павло, а иначе в България с какво друго се занимаваш, освен че танцуваш в Бирария при кмета? Предполагам, че учиш нещо. Разбира се, че уча. И всъщност, всичките, примерно, повечето хора ме питат, добре, ти си обикали, примерно, на много страни, насам, натам, защото обикалих много страни. Всъщност, Южна Африка, Канада, Холандия, Англия, Испания, навсякъде с група, сам, за курсове, така, защото много ми харесва всичките танци. А тук дойдох заради Национална спортна академия, защото само в Национална спортна академия може да научиш треньор по спортни танци, защото съм треньор по спортни танци и другата година ще завърша, и учител по физическо възпитание. И това мога да кажа, че само в България го има, защото търси навсякъде и само в България го има. И Национална спортна академия е много добро училище. И сега вече много киберци има. И много киберци има заради добрата школа. Ще им завиждаме след това на твоите ученици. Представяме си какъв купон ще става в часовете по физическо. Само меренги, салса. Ами да, защо не? Така, ако им е интересно. Да. И така, аз съм трети курс в Национална спортна академия. Сега е място да си поздравиш учители, преподаватели и така нататък. Те ще го гледат това предаване, 100%. Ами да. Как да ги поздравя? Искаш някой да отправиш поздрав към някой от твоите преподаватели и учители? Да, искам да благодаря преподаватели и преподавателки, които ме